Lifestyle. Днес в предаването ни Lifestyle TV на Папараци БГ ще ви накарам да се почувствате наистина неудобно. И то не защото как сте седнали или къде сте си легнали, а защото до мен е неудобната водеща, но още по-неудобното предаване неудобно, Ива Атанасова, която ще ми отговаря на неудобни въпроси. Най-накрая да те гепна, както се казва. Не, това е моя роля. Надей така. Няма твоя роля. Кажи ми първо дали се чувстваш удобно. Много се чувствам удобно на тези мебели. Страхотни са и няма как просто да ми е зле. Да, намираме се всъщност в Бог концепт, където Ива по принцип снима своето предаване, а пък днес празнува втория рожден ден на същото. След малко ще видим как тя се справя с духането на свещичките, но това само след малко. Всъщност колко често ти се налага да духаш? Какво? Първо да започнем с свещичките. Веднъж годишно. Всъщност 2 пъти годишно, защото имаш и личен рожден ден. Да, значи 2 пъти годишно, и на моя рожден ден, и на рождения ден на неудобно. Кой е бил най-неудобният ти гост в предаването? На мен всички гости са ми удобно. Въпросът е кой се е чувствал най-неудобно, сигурно. По-скоро мъжете като че ли са така по-притеснителни. Но това не е от въпросите със сигурност. Не, Йоана. Си спомням, че доста се беше притеснила на някои от въпросите, може би защото беше бременна тогава. Антония Петрова, мисля, че тя така се... На кой въпрос я притесни нея? От въпросите ставаше въпрос за това, че се е наричали мис Крокодил. И тя така леко ме изгледа неодобрително, когато издаде този въпрос, но въпреки това отговори. А кой е бил любимият ти гост? Любимият ми гост... Жени Калканджиева мина от любимите гостенки. Ти също си мина от любимите гостенки. Може би гости, с които мога така да говоря повече. Добре, по принцип ти каза, че си имаш някакви любими въпроси. Кой ти е всъщност любимия въпрос, с който така се появяват червенина по бузите на твоите гости? Много интересно, не знам защо хората се притесняват да говорят за секс. Аз дори не ги питам с кой, кога, какво. Просто си говорим за секс, темата секс. За някои от гости ми тя е абсолютно табу, което е много странно. Не мога да си го обясна, но задължително имаме такива въпроси в моето кратко предаване. И тогава да минем на сексуалната тема. Сега аз ще те питам обаче с кой, кога и какво. Не знам дали ще повярвате, но тази красива жена е от 6 години с един единствен мъж. Истина ли е това? Ами да, така е. Аз съм постоянна във връзките си. Какво те накара 6 години да прекараш с един човек? Какво отношение, че толкова не можеш да кажеш край и да минеш на следващия? Да ти кажа, не знам дали е толкова отношение, колкото любов. Това просто си е любов моето. А не се ли притеснява той, че ти си в публичното пространство, че си по партита, постоянно си обект на някакви нападки на мъжете? Защото, примерно, мъжа, който е до мене, се притеснява от тези неща. На него не му е много приятна моята професия, няма какво да те лъжа. Той по принцип не обича много публични изяви и не е много за това нещо, но как да ти кажа, мен спря да ме интересува неговото мнение. Защото в крайна сметка човек трябва да се развива и да налага своето мнение, за да прогресира в живота. Тъй като аз знам, че ви ходите на много екзотични дестинации, кажи ми сега, кое е най-екзотичното място, на което сте правили секс? Най-екзотичното е в Доминикана. В морето. Ами не, там имаше по-скоро в самото море едва ли, защото там не е много прието, не са много прияти тези неща. Дори не е прието жените да ходят без горнище на плажа, даже има глоби за такова нещо. Колко те глобиха? Не са ме глобявали, моля. Ходя си с горнище. Но си има глоби за тези неща. Това да си свърлиш чашка или да си без отена, без горнище на Бански, абсурд там. Не разбрах за най-нестандартното място. Къде, но... Стандартното място, там на Доминикана, където правихме секс, е точно пред апартаментчето, в което се бяхме настанили.
Той имаше такова като балконче с градинка и беше много романтично. Ти какво си планирала за това лято? Миналата година направи един доста секси конкурс. Тази година ще се състои ли той? Да, смятам да го повторя. И да те За най-лошо момиче. с мен. Той е едно лошо момиче. Не, аз съм много добричка. Просто знам, че хората харесват лошите жени. Мъжете предимно. Колкото и да го отричат, колкото и Това повечето ходят си с драни гърбове. казват, че харесват добри и примерни жени. Това не е вярно, да знаете. Колкото по-примерни сте, толкова по-зле за вас в днешно време. Абе, чупете му чиниите в главата и да не се притеснявате. Кой е госта, който мечтаеш да интервюираш? Шакира, доколкото знам, скоро ще има концерт наблизо. Какво би я питала, например, Шакира? И чакай сега да видя. Бих я питала, защо е толкова против силикона? Като неудобен въпрос. Боже, тя в момента ходи с толкова секси мъж, ти би я питала за силикона. Защото, не, искам да ти го кажа това, защото четох в едно интервю, което тя е дала, че е много против това нещо, че е много против тези импланти и така нататък. Един от въпросите, които бих и задала, ще бъде този. И за мъжа, разбира се, че ще я питам, това е ясно. А какво е твоето мнение за пластичните намеси? Аз съм за тях, разбира се, може би защото имам такава пластична намеса. Ама не, би ли си пипала лицето, например? Честно да ти кажа, може би ако съм световно известна, бих си пипнала нещо по лицето, но в случая в нашата страна няма смисъл от това. Не смятам, че изглеждам прилично. Чак пък прилично, как го каза. Не мисля, че имам някаква нужда. Би ли се сбила с жена заради мъж? Примерно заради твоя? Ето това, между другото, и аз съм го задавала. Този въпрос и аз съм го задавала. Зависи до каква степен жената навлязла в личното ми пространство. Значи би се сбила. Казвам, зависи. Как? От кое зависи? Той трябва да се... С него на една маса и дойде тази въпросна жена и му се хвърли на врата, естествено, че ще реагирам по някакъв начин и няма Виждаш го, например, в едно нощно заведение, отиваш ти случайно, той се натиска с някаква друга. Как реагираш? Значи това е по негово желание, така че ще се въздържа. Ще се въздържиш, а какво ще направиш от тук нататък? От тук нататък какво ще направя? Това, което следва да се направи. Ще го прибереш вкъщи. Не, в никакъв случай няма да го прибера вкъщи. Не, първо ще направя така, че да ме види, че съм в заведението, за да се почувства неудобно и ще си тръгна. Мъжа до Ива трябва да внимава много и да не прави демонстрации, защото иначе ще има бой. Много ти благодаря и ти пожелавам много весело изкарване на днешния празник. Нинче, и ти да се забавляваш с мен. Да, след малко ще видим кои гости ще се почувстват удобно на това разкошно парти, което предстои. От партито на неудобно на Ива Атанасова, двете съвсем удобно и комфортно отиваме в бутик Принцес, където ще покажем с Ива какви са тенденциите за лятото, как трябва да бъдат облечени дамите на плажа и не само, по коктейлите, по партитата. Общо взето, лятото е времето, когато сваляте всички дрехи и задръжки, но е хубаво да останете с една разкошна рокля. До мен вече Соня Атанасова, една от дизайнерките на модна къща Принцес. Силванка си гледа децата в къщи. Да, разбира се, че когато тя е тук се чувствам по-добре, но за съжаление, който има две бебета, отделя повече време на бебетата. Няма значение, важното е, че в момента изглежда като бременна. Така ли? Не, вярно, не съм съгласна с това. Ива Шегувам се. Перфектна. Ива е перфектна. Знам, че е гладна, но надявам се да издържи. Синьото ли е цвета на лятото? Не бих казала. Когато говорим за лято, асоциацията е море. Когато говорим за море, асоциацията е синьо, зелено, бяло, жълто. Но бих казала, че тази година всички цветове са модерни. Зависи от мястото, времето,
кой ги облича, с какво ги съчетава и къде отива. Какви трябва да са дължините? Зависи къде сме. Ако сме на плажа, можем да бъдем с къса рокля. Това, например, е една рокля за лятото, която е подходяща. Тя е разпиляна от естествена коприна, с силен акцент в горната част. Това е за дамите, които нямат толкова бюст, има в случая, но... Да, но това е... Но като за мен, например. С бюст и без бюст, така е. Дългата рокля също е подходяща за лятото. Ако сме даже и за плажа. Разбира се, даже и за плажа. Бе, ти си приготвил тук някой. Аз виждам, че зеленото също е доста така актуално. Тя е между дълъг и среден вариант. Отпред е къса, в задната си част е дълга, изключително разпиляна и колкото и невероятно да ти звучи, в тази рокля има 12 метра плат. Това е рокля, която може да бъде облечена от дама, която има коктейл, парти, разбира се, говорим за вечер, не говоря за обяд, особено пък тази, в която има камъни. Това е задължително рокля за летните вечери, а не за през деня. Коприната е уникална, естествена, преливащи цветове оранжево и цикламено, изключително страхотно съчетание за лятото. Сонче, много ти благодаря. Аз се надявам дамите да имат уникалната възможност това лято да сменят колкото се може повече рокли. След малко ще видим Ива в няколко тоалета, предложения на модна къща Принцес, а след това отново с Ива, тъй като съм ми обещала днес да се чувства особено удобно, тъй като обикновено се чувства неудобно, ще отидем в Дермапро, където ще покажем пък какви са тенденциите в козметичните процедури за лятото. Ich hab noch ein Bild da, ein letztes von dir. Ich will nicht vergessen, ich lieb doch nur dich. Auf all meine Fragen bleibst du für immer stumm. Allein geh ich weiter, doch die Zeit geht nicht rum. Да кажем сега, кои са най-актуалните процедури за лятото? Най-актуални са процедурите, свързани с хидратацията на кожата, като много добра процедура е диамантеното микродермабразио с ултрасаунд, или това е безиглена мезотерапия. С нея се вкарват съставки на хиалуроновата киселина, витамини, кожата се хидратира и се освежава, придобива блясък, лифтира се. А другото? Другата терапия, която е много добра, е мезотерапия с обождане или с също се извършва с хиалуронова киселина. Съставките са, може и витамини, аминокиселини, които стимулират образуването на нови клетки. Кожата е много добре лифтирана и хидратирана. Може да се подлага и на силно слънчево греене след това. Има ли значение възрастта на жената? След 20 и няколко години може да се прави тази мезотерапия, тъй като до тогава кожата все още е с много добър тонус и няма такава крещяща нужда. А влиянието на слънцето, на силното слънце, пречи ли по някакъв начин? Не, напротив, много добре да се съчетава, просто няколко дни след мезотерапията не трябва да се излага на слънце след иглената, а след безиглената може още на следващия ден. Добре, мерси много. Nicht halten kann.